В миналото жените се харесвали силно космени мъже, но тази мода отдавна е отминала. Имаш нужда от обезкосмяване от глава до пети? Тогава вземи Microtouch Trimmer 2 в 1. Премахни космите по цялото си тяло с няколко лесни движения. Покажи това лято прекрасната си фигура без притеснение от досадното окосмяване. Защо е 2 в 1? Има микротример, с който лесно можеш да оформиш бакенбардите, мустаците и брадата си, веждите, ушите и дори стърчащите косъмчета от носа. А с едно щракване откриваш големия тример за оформяне на врата, израсналата и стърчаща коса. Лесно и безболезнено премахни космите по ръцете, гърба, гърдите и корема си. Microtouch Trimmer 2 в 1 е в комплект с 4 приставки. 2 размера за микротримера и 2 за големия. Нежен е към чувствителната кожа. Изработен от немска неръждаема стомана, изключително лесен за използване. Сега сам можеш да поддържаш прическата си, а с приставките в комплекта сам избери дължината, с която да скъсиш косата си. Можеш без проблем да оформиш стърчащите вежди. Лесно е дори обезкосмяването на цялото ти тяло. С Microtouch дори всяка жена може да се погрижи за своя мъж, а всяка майка може да превърне в забавление подстригването на детето. Microtouch е подходящ за всички типове коса. Обикновените машинки за подстригване и обезкосмяване са скъпи, а в забързаното ежедневие не ти остава време за нищо. Нужен ти е само един малък уред, за да постигнеш прекрасна визия. При това пестиш време и пари. Вземи Microtouch Trimmer 2 в 1. Идва в комплект 4 приставки с различна големина за всякаква дължина на косама, както и щетка за почистване. Идва лято, не се колебай. Microtouch Trimmer 2 в 1 съчетава всичко нужно на един мъж за ежедневния му туалет в един единствен уред, и то само за 49,90. Потърсете Microtouch Trimmer 2 в 1 в магазините на Topshop. Поръчайте онлайн на topshop.bg. Обадете се сега